Здравейте, аз съм Велизара, а това спящо нещо е Ема. Днес ще правим предизвикателство. Или истина! Или истина, добре. Айде такава тази са хартия. Ставай! Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Камък, ножица, хартия, 1, 2, 3. Чупата, ти си. Уф! Тръгни. Ето ме! Давай. Спящо нещо. Изяш едно парче лимон или кажи на кой телефон на приятел си. Ами ще ям лимон, аз така не нещо. Не знаеш. Тегля. Аз тегля. Мирише на лимон. Лакирай някоя кукла или кажи кое е най-гадното нещо, което си правила. Нямаш кое е най-гадното нещо, което сме правили днес? Когато не викахме на Гергана преди всичко. Да, това беше. Ти си. Отвори ми го. Туркай. Туркни или си кажи много бърз телефонния номер. Предпочитам да туркна. 86-89. Казах да. Ага, добре. Не така. Аз си изтеглих. 87-88-35. Няма да това. Изяж една лъжица канела или кажи кое е любимото филмче. Сой луна. Замириса на лимон. Това може предизвикателство, но тя ме готвя, защото аз ям лимон. Чакай, че аз го скъсах. Сложи си тиксо на крака и го дръпни или кажи второто си име. Ама кажи си второто име, ти го знаеш. Как ще си знал все още, ме не си го знал? Ще почина да сложи тиксо. Ти го откъста. И точно, първият път, като си сложих тиксо, Нищо ми нямаш. Готова? Слагай на ръката топата пи. Дай на някой където няма толкова скус. И почваме почваме. от сега знам, че това не става. Това тиксо я не е за кожата ти. Така. Звъни на вратата на съседката или кажи кой... Мразиш на много неща. Кой мрази най-много на света? Еми аз едно момиче, ама да не го казвам името. Мразни човек на света. Служи си 100 литра на ръката или кажи кой харесваш. Ох, да му се не види пак ли с този солилет. Айде бе, кажи кой харесваш. Само ще кажа, че от Пловдив. Така. Пей малко от песента на Гер Никол или... Кажи с цялото име. Велизара Ненчева Рангелова. И последното предизвикателство е за мен, аз даже не го помня какво беше. Обясни се на Мечока в любов или кажи ми коя е най-слабата ти оценка. Ще обясня на Мечока в любов. След като не ме е срано тази слабата ми оценка, след като чак 4, но мисля, че ще е по-интересно. Ще си обясня на Мишока. Мишо, колко са хубави твоите очи. Колко е червен носът. Колко обичам те, аз ти си любимата ми играчка. Обичам те. Животните те мразят. Защото си призна. Надявам се видеото от днес ви е харесало, като така да не съм чао.